57. Здравейте, ютубъри! Ние сме геймърчетата. Тоест геймърите. Това е вторият клип от нашата поредица на Skyblock. Миналият клип спря заради причината, че мога да снимам само 10 минути. И да. Ще се стараем клипчетата са по 10 минути. Да. И сега, както ви казах, отивам на там. Към платформата. Там за пясък. Абе, да. Колко камък имате? 10. Давай ми ги. Дай ми ги. Дай ми ги, Самаро, т.е. Венси. Чули, дай ги. Така имам 41 камък. Ма внимавай, че да, то ние нямаме от какво да направим торч. Има като направиш чаркол. Нали знаеш, че трябва да си направим и моб спаунер. Да. Не стигат тия камъни. Да, ние сега взимаме още споко. Става сутрин, супер. И в първия клип се получи малко фейл с Cobblestone Generator, в смисъл, опа. След по-нататък ще го махнем този Cobblestone Generator от тук. Да. Като вземем кофата слава от обсидиана. Абе, да. Дърта го слагам в честа. Дайте ми всички камък, който сте събрали. Той го взе. Аре, давай го да. Оф, аре, давай го. Стига с тази кирка. Айде! Ой. Ами той! Не си ми го дал. А той ми е го дал на мене. Мерси. Мале, как ще да се изтърся? Да падне с ли ме спори? Да. Ау! Оф, аз не мога така, докато някой до мене. Не ни трябваше кактус. Кактуса малко падна. Сериозно. Не ни трябва кактус. Това кактуса ти трябва само да посадиш, за да направиш 12. Аз ги знам правилата. Портала как се палеше? С лавата ли? Да. Ама не помня как се правеше. Аз помня, по-късно ще го правя. Добре. Още колко минути остават? Чакай, дайте да го чуя, за да ме... Всеки дали си качваме по едно клипче или по две клипчета? По колкото ни се качват. По-колкото. Да. Значи поне сигурно някъде едно клипче на ден ще има. Да, той па се запали. Още колко минути ни остават? Са и... да. Опа, изядох мелона. Спокойно, тата си. Просто ги направих на семки. Тук ще направя портала. Ама, не, дей сега. Не.
И къде да го сложа? По-нататък ще го правим, сега не ни трябва. Хубаво, ама... Искам да взема другата кофа, за да направя по-голям генерейтър. Айде, по-нататък. И тогава дай да събера малко къбълстван, че ми трябва. Пази се. Да проверя ли как се прави до двойен генерейтър? Аз знам. Ще не направим двойен. Еми аз какво казах току-що? По-голям. Дори... Има си и троен, ако не бъркам, ама не съм сигурна. Тройна май в старите версии с глич. Бъг. Беше ми много тъпо, като гледах от време на време някакъв геймплей. Топа се метнал сигурно. Нали, имаш ли нещо от тебе? Той е умрял ли е? Не е умрял. Какво? Камъни и кирка. Само? Или има си нещо друго? Защо ще го прибиваш? Е, така стига повече, няма да го разширяваме. Това вече ще е стената. Чакай, ма да е по-мило, дай ми камък. Камък! Той... Ще го сложа от този портал е тук да стои. Въгъла. Сира. Ама по-нататък да го направим, да го сместим някъде по-хубаво. Е, няма къде ще е тогава. Искам да е красиво това място. Еми, аз ще го сложа, ще видя как ще стои. Кое? Не, нямаме там макирка. И за какво ни е да макирка? Няма как да го махнем ако... Ми няма да го махаме. Не, аз го казвам, че не ми харесва. Защо никой не ме слуша? Ето така. След малко ще трябва да им казвам довиждане. Защо? Ами, Да знаете, ако не ви кажем довиждане, това означава, че клипа е спрял, в смисъл 10 минути. 4-4 я. Аха. И в колко трябва да свърши? 4 и 6 е най-добре. Да, някъде... Ако не ви кажем чао и си говорим така из преклипа, това е заради 10-минутното, да. И не се притеснявайте, ще можете клипчета и да не сме казали чао. Какво е това? В другия клип ще правим още готини неща. Сериозно. Да. Айде да, как да го запаля сега този портал? Славата. Ама как по-точно? Къде дървото? Имахме дърво. Ето. Ако се ужате. Я го запали. Чакай. Няма колко. И аз се пази да взема лавата за малко самарул. Да вземем една лава. Я го щупи то камък. Така, взех го. Взех я. Сега какво се правеше? Така ли? Гленда. А как? Ма... Дай ми лавата. Ами аз обикновено го правя така просто. Да се попалва. Ама не знам, това би са в старите версии. Не, чакай. Трябва тук да е. Чакай, сега не помня нищо от стая. Не, без тук, да, тук. Добре, остави го сега. Ау. То намери кой да се запали. Не. Да, аз ще го неща всичко. Добре, не го гледай, за да се запали, не го гледай. Кой направи тази ограда? Аз. Искам да е по-хубаво. Добре, хора, след малко клипът свършва 16:06 е. Ами, довиждане, хора. Да, довиждане. Мерси, че гледахте. И ще оставим клипа да си върви така за